Организираният от Министерство на туризма онлайн конкурс ще определи носителите на призове в 10 категории, като 5 туристически обекта в региона на община Казанлък са номинирани в категорията «Изборът на българите» в годишните награди в туризма. Победителят в тази категория ще бъде определен сред всички туристически обекти, включени в 100 национални туристически обекта и 50 малко познати места. Сред номинациите са емблематичните за Розовата долина, Тракийска гробница и Тракийска могила Голяма косматка. Казанлъшка Тракийска гробница разкрива както на науката, така и на всички останали посетители, туристи, зрители, хора, които се интересуват от тракийската култура. Живописта, която е вътре, разкрива изключително важна информация за живота, за бита, за начина на направа на обичаите на самите траки, било то брачни, било то погребални. Затова трябва да бъде запазена във вида, в който е. Значението на Голяма косматка за долината на Тракийските царе е първо, че е един изключително голям паметник, голям като структура, но и не само това. В момента се намираме в трезорната зала на Голяма косматка с намерените съкровища вътре в съоръжението, които дават изключително богата информация кой е бил човека вътре, как тракийската култура са извършвали погребалния ритуал вътре в и какво са поставили в самото съоръжение, в самата гробница. Литературно-художествен музей Чудомир, представящ живота и творчеството на Димитър Чурбаджийски, също е сред номинираните. Музеят е емблематичен за града ни. Това е безспорно. Чудомир, както тракийските гробници, както розите, е една от неизменните емблеми на град Казанлък. Така че много се надявам това да предизвика интерес, освен в казанлъчани, и те да ни помогнат с своето гласуване, за да бъдем по-напред в класацията в тези годишни награди, но и да предизвика интерес сред многото публика, която имаме от цяла България. Чудомир е любимец не само на казанлъчани, Чудомир е любимец и на всички българи. Храм-паметник Рождество Христово, град Шипка, и паметник на свободата, връх Шипка, са последните два номинирани обекта от района на Казанлък. Всеки желаещ може да гласува за един участник в рамките на една категория, като може да подкрепи кандидат от всяка категория в сайт, публикуван на уеб страницата на Министерство на туризма, а срокът е до 22 ноември тази година. Наградите ще бъдат връчени на официална церемония през декември, съобщават организаторите.